Добро утро на всички. Дойде ми пратката от Uneli Cosmetics. Това са два арабски парфюма. Единият е за подарък, другия е за мен, така че ги отваряме и ще ви ги покажа. Ето и как идват опаковани, така че отваряме ги и да видим какво има в кашончето. Ето го и първият парфюм, който е на Латафа за мъже. Ето го и него, той е 100 мл. Парфюмна вода се води и е клонинг на Пако Рабана. Надявам се да е издръжлив. Както казах, той е за подарък и няма да го отворя сега. По-късно мога да ви дам мнение за него. Така че, като цяло съм доволна от парфюмите на Латафа. И да видим и вторият. Ето го и него. Опа, най-накрая го притежавам и аз, Латафа Еклер. Сега предстои да го отворим. Другото, което е явно към всяка пратка, има и подаръчета. Ето ги и тях. Нека ги видим. Бомбонче и ето такова за чантата, дозаторче, в едното пакетче. Много съм благодарна за това. Тук изпаднаха и някакви две мострички. Ще ги видя и тях, разбира се. И да отворим и другото пликче. Още две мострички и само че златно за чантата. И ето го и еклера. Страхотна опаковка. Надявам се и да е също толкова хубав, колкото искам да бъде. Така че пробваме го. Наистина аромата страшно много ми харесва. Сладък. Усеща се млякото. Просто е страхотен. Дават го като клонинг на Bianco Latte. Така че наистина си заслужава. Надявам се да се превърне в моят нов любимец. Мисля, че е идеален и подходящ за сезона, така че Еклер на Латафа. Както казах, доста ми харесват парфюмите на Латафа като издръжливост, особено розовата яра, така че препоръчвам горещо да пробвате Еклера на Латафа. Тъй като вече го подарих парфюма, така че е отворен и мога да ви го покажа. Доста луксозна кутия и е супер подходящ за подарък. Ето така изглежда отвътре. Би казал, че просто страхотен. Както казах, той е сходен с Пако Рабана, така че наистина е така. Като аромат е същото. Така че ще видим и каква ще бъде издръжливостта, но по принцип Латафа не са ме разочаровали до сега, така че се надявам и с тази покупка да нямам такова разочарование. Ще продължавам ли да си купувам арабски парфюми, да, определено. Така че се надявам да споделите и вие дали имате някои от парфюмите на Латафа и дали ви харесват. Най-накрая се здобих с Яра Кенди. Така че ще я отворим заедно и ще видим как ще се представи като издръжливост и самият аромат. Пробвах я в Дъглас. Сладка е, но все пак нека видим. Ето я и ярата. Така изглежда като розовата, черната, оранжевата и така нататък и бялата. Така че е време да я пробваме как ще се представи. На първо пръскане ярата се усеща самия аромат много сладък, а на кожата все още не съм я пробвала и не съм я носила, за да видя издръжливостта й, но розовата яра доста издържаше и се надявам и тази да не ме разочарова, така че и предстои интензивно носене и пробване. Ако вие сте си я закупили или сте я пробвали, може да ми споделите.